Сенсей, би ли направил видео, в което реагираш на рисунките на абонатите си? Да, ще направя такова видео. Сега. Преди няколко дни качих стори в Инстаграм, в което ви помолих да си изпратите рисунките на този имейл, за да мога аз да реагирам на тях. Това, което не знаехте обаче... е, че ще ги нахейтя. Продължение на 2 години качвам рисунките си в интернет и мога да ви кажа, че доста са ме хейтили за това. Така както и да е, имам пълното право да ви го върна. Затова ви примамих в този капан. Айде да ви напомня, ако си купувате арт материали, ползвайте ми кода за отстъпка. Долу в коментарите съм сложил линк с абсолютно всички мои любими арт материали. Вие пестите пари, аз печеля пари. Вие си купувате арт материали, аз си купувам богати. Рисунка номер 1 ни е изпратена от Меро. Окей, маняк. Защо е наобратно, ме брат? Защо винаги ги пращате наобратно, ме брат? Просто трябва да завъртиш рисунката, ме маняк. Какво става тук с този нос, брат? Защо е толкова голям? Да не говорим па за тия усни, маняк. Продължаваме с неговия приятел, Неджо. Твоята рисунка е малко по-добра, като изключим фона. Николай Василев. Картината я правих началото на годината за един конкурс. Добре, картината е готина. Само че, защо по дяволите лицето е все едно и набито в стена, брат? Трябва да има малко триизмерност. И не знам дали това... каквото и да е нарочно, надявам се да е направено нарочно. Но защо тогава примерно не го направи и тука? Не разбирам. Стоян Сашев. Не знам доколко ще ги видиш всички рисунки, но това и сегашното ми ниво и този... Да, няма да видя всички рисунки. Съжалявам. Избирам тази. Окей. Какво по дяволите се случва с това чело? За кого главата му и толкова голяма? А ръцете са като на стикмен. Гледай като правиш тяло, главата да не е толкова голяма и тялото да е... Ма. Пери. Утконос. Здравей, Сенси. Или да те наричам Адаш. Това, че си ми Адаш, няма да те спаси, приятелю, съжалявам. Окей, какво? По дяволите. Буквално. Какво се случва тук, е мой? Защо? Защо мястото между очите е толкова малко, е брат? Така като ме гледаш, толкова малко място ли има между очите, е мой? И защо очите му са като 2 големи охлюва, брат? Станислав Павлинов. Рисунка. Нямаше да се сетя, приятел. Нека кажем, че е добре. Като изключим, че не е по средата, брат. Слагайте си рисунките по средата. Защо е в ляво? Това ме побърква, това ме побърква. Няма нещо, което да ме побърка повече. Наистина, честно ви кажа, няма такова нещо. Creative Explorer. Готина рисунка. Обаче май гледаш прекалено много хентай. Симп арката. Наистина симп. Не можа ли да я снимаш с рисунка без телефона ти да е отгоре и да прави сянка, брат? Поне малко тъгъл трябваш да я заснимиш, че да я няма тази сянка. Ванеса Михайлова. Рисунката ми. Окей, предполагам. Петър Бакалов пише Петър съм. Окей. Петър. Първо, кой подява ли ти рисува Боруто, е, брат? Няма да рисувате Боруто. Второ, по принцип като се опиташ да направиш този, ето тук така, дрип ефект, трябва да изглежда наистина все едно само се естеко, а не като ограда. Михаил Бистричанов. Рисунките са рисувани от брат на 12 години. Аз съм помагал да... Добре. Явно пак трябва да се щупя врата, брат. Рисунката е добре, като за 12 годишен. Станислав Иванов ми е изпратил нищо. Да, зай. Можеш ли да ми кажеш защо креето си има тяло на 12 годишни момиченце? Коко Сашев. Сенсей. Ето рисунка. Мислех си, че аз имам треперещи ръце. Паляр Шкотова. Здравей, очаквам вашата реакция. Май не си очаква от това, нали? Ами виж сега. Супер е, само че по принцип тялото не е шибана кутия. Магно Фен ни е изпратил нож, срязан на 2. Явно наистина ще видим всякакви рисунки в това видео. Галя Маркова. Какво става с това лице, бе, брат? Защо изглежда си едно... Това око трябва да се смъкне малко надолу. Прекалено и нагоре. Даяна и Штатова. Вау. Пренесох се палпите. АБМ Алекс. Бре, виж, това е един от любимите ми герои, затова няма да те нахейтя. Защо по дяволите има 2 ябълки в устата? Иван Иванов. От кога Саски е бодибилдър и изгубения брат на Рони Колман? Маняк, вижте го, той е шибания гигачат. Какво става тук, брат? Защо е толкова скораф, е маняк? И моля ви се, спрете да им правите такива чела. Кой има такова чело, е брат? Кой изглежда така? Даяна Блю. Много се колебая какво ти изправя. Добре. Избирам си тази, защото ми изглежда най-завършена. Супер е. Стига да беше изтрила гадния молив. От челото ти. Хъчък. Казвам се Теодоси. Теодоси, права посока си. Александър Христомиров. Онче бонче. Сашко пак е симп. Антонио Таврев. Пращам ти малко да реактваш на дигитални резултати.
Сериозно ли си помислил, че ще си мръдна пръста да цъкна линкове? Мързима, брат. Ще я погледна после. Стела Генкова. Здравей, аз съм Стела. Рик дрипнат. Само че малко в повече му е дошъл дрипа май. Пешо. Патока. Това го правих 5 часа. Надявам се да ти хареса. Трябваше да го правиш 10 часа. Тони Дичев. Здравей, сенси. Казвам си Антони. И съм ти изпратил две мои рисунки. Искам да я те благодаря. Първо, защо отново тялото е кутия? И второ, защо Екзори изглежда си едно, че го тебне отзади и ще му скочи като... Джак е скоровача, брат. Защо е захапал две ябълки отново? Грикор Стратиев. Малко съм в повече перата. И защо тялото му изглежда си едно, че е от тия детските екшен фигурки? Амарти Иванов. Проекта по цветно знание. Не знам какъв е бил проекта, но съм убеден, че ще да е по-добре без този фон. Петър Чунгаров. Send from my iPhone. Явно iPhone-а не може да ви помогне във всяка ситуация. Торо. Е изпратил 18 милиона рисунки. Онче е бонче, щупено тая. Ами, окей, само това мога да кажа. Виктор е нарисувал дракон. Обичам дракони. Но не обичам криви кръгове. Използвайте Гариан Пергел. Дени 1231. Ау, това е Луфи. От Алиекспрес. Теодор Петров. Може ли да ми кажеш какво да поправя? Главата ми се струва малко като на Стив. Румен Кочев. Румен е бре. Носа малко не ми харесва. Ами това е маняци на хейтих ви. Надявам се да се чувствате на хейтини. Трябваше да ви го върна просто някак. Събирам го доста време. Ако искате да участвате в други такива видеа, в които... Може би отново ще ви нахейте рисунките. Ги изпращайте на този имейл. Това е маняк. Чао.